Случаят е следния. Преди няколко месеца беше запалена кола на разследващ полицай във Видин и горе по същото време е извършен палеж на апартамент. Тогава колегите не са разполагали с информация, още не разполагаме с категорична информация на какво се дължат тези действия. Беше възложено от главния прокурор на мене и на господин Маринов и на главния секретар на МВР да се предприема действия по анализ и да се сформира щаб за работа по този случай. Предвид това, че по същество това представлява директна атака срещу държавата. Някои хора явно са замрели в началото на 90-те години. Миналия вторник срещу сряда, през деня във вторник е получена информация от колегите от ОДМВР Видин и от Главна дирекция Национална полиция, че от агентурни източници, че ще бъде извършен палеж на територията или на Видин, или на Монтана. Колегите са сформирали екипи на множество адреси, които да осъществят охрана на тези адреси. Така наречените, както ги наричат на жаргон в МВР, секрети. Във вторник през нощта един от тези постове констатира опит да се проникне на територията на гранично полицейско управление град Видин. При опит да се приближат, лицата избягват, задържани са. На мястото, където те са се опитали да проникнат и най-вероятно ще да бъде извършен палежа, се намира 10-тонна цистерна с нефтопродукти. Съвсем близо има други нефтопродукти. През улицата има бензиностанция. И това полицейско управление е в жилищен район. Както се изрази един колега от Видин, ако беше се случило палежа, който е планиран, Видин щеше да гори една седмица. Това е буквално. В лицата, които са задържани под стража от районен съд Видин, в петък мисла, са намерени множество бутилки с бензин 10-11 литрови, които показват, че има сходство на почерка между първите палежи, за които ви обясних, и сегашния опит или приготовление, по-точно да квалификация на случая за палеж. Тези бутилки представляват са пълни с бензин. Към тях е прикрепено пликче с опрено вещество. Съзнателно няма да обучавам през телевизията какво е точно други хора. Когато се инжектира в това пликче определено трето вещество, каквото е намерено в принцовки в апартамента на тези лица, между веществото в пликчето, прикрепено към бутилката и другото вещество, възниква химична реакция и се получава взрив, който е доста сериозен. Намерени са, мисля, че 8 или 10 такива бутилки. Накратко това е ситуацията. Лицата в момента предстои да се явят за въззивни мерки пред окръжен съд Видин. Мисля, че в четвъртък.